Здравейте, вие сте с предаването, което още не е обявило грипна епидемия социална мрежа, изводещата без противогрипна ваксина Милена Янинска. По темата днес ви предлагаме позицията на лекар от спешна помощ, публикувана във Facebook групата. Национална асоциация спешна медицинска помощ. Поводът е възмущение, свързано с работата на неговите колеги. Ето и текстът. Молим ви, спрете с тази истерия за жертвите на грипа. Никой от починалите пациенти няма вирусологично изследване, доказващо, че е бил болен от грип. Уважаеми експерти, инфекционисти, пулмолози и всякакви други ози и исти, спрете да пращате пациентите в аптеката да се лекуват с тамифло без рецепта и преглед и да ги съветвате да не ходят при лекари, защото чакалните били развъдници на вируси. Непрофесионално е, неетично е, опасно е. Не всяка вироза се лекува с тамифло, не всяко оплакване на пациенти е вироза или грип. За целта се снима анамнеза, пациентът се преглежда и се прецизира доколко инфекцията е вирусна, бактериална или смесена, както и доколко е вероятно вирусната инфекция да е грип. Пациентите ни стават жертви на масова психоза и некомпетентни съвети и го отнася дежурния в спешното, като бива обиждан и бит. А понякога той е единственият, който е прегледал и поставил вярната диагноза на пациента, но освен с болестта му се бори и с промитият му мозък. Толкова по темата социална мрежа продължава, вижте как. Социална мрежа очаквайте! Все повече мъже се пристрастяват към специалните диети за релефно тяло и чистенето на мазнини. Къде е тънката граница между здравото мислене и болезното състояние? Психотерапевтът Любомира Манчева за фиксациите в храненето. Отзвук след новините за фалшивите телкове. Как трябва да се промени механизмът за трудова експертиза, за да няма отново злоупотреби? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Все повече мъже се озовават в капана на хранителните разстройства. Манията да изглеждаме добре разболява дори и силния пол. Какви са причините, диагнозите и лечението? Сега ще попитаме психотерапевтът Любомира Манчева. Здравей! Здравейте! На мъжете не сме обръщали внимание до момента. Оказва се обаче, че и те стават подвластни и жертви на суетата. Сега ще говорим не толкова за диагнозите и болестите, които може да причини една мания, колкото за натрапчивото поведение, фиксацията в определен начин на живот и хранене, които малко така видоизменят здравото поведение и може би дори ценностна система и приоритети. Разчитам на теб първо да ни кажеш за какво точно говорим, кои са тези хранителни фиксации, на които робуват съвременните мъже. Предлагам да започнем така, за да бъде може би по-разбираемо за хората. Този наш разговор ще стане ясно как посланията от детството, като момчетата не плачат, ти си момчето, ти си нашата гордост, юнак без рана не може, се свързат с поведението на хранене и отношението към храната в по-късна възраст. И ще стане ясно всъщност как, кога едно поведение става проблемно при мъжете. Но за да стигнем до мъжете и да поставим фокус върху тях, нека да кажем за някои полови различия, за да бъде по-ясно и за хората. Имам предвид това, че клишето мъжете са мъже, жените са жени, е, разбира се, не случайно и също време неизбежно. Няма да съм много подробна в това какви са разликите, защото те са множество. Но също така си и приличаме, разбира се. По-скоро искам да дам няколко примера за това, че ние сме различни, както на биологично, така и на емоционално ниво. Например, ние жените, клетките на ретината ни са така устроени, че ние имаме способността да анализираме и разпознаваме даден предмет много по-бързо, отколкото мъжете. Докато мъжа, той може веднага да установи кога един предмет се движи. Затова може би няма да забъркаме с вас, ако кажем, че мъжете действително биха били много по-добри на пътя, когато се случи някаква внезапна ситуация, те по-бързо биха реагирали докато шофират, за разлика от нас жените. В същото време можем да кажем, че те някакси се раждат с взет изпит по кормуване и може би им трябва малко време да пораснат, за да достигат чисто физически педалите. Но пък ние, жените, от друга страна, боравим и с
двете си полукълба, дясна и лява хемисфера, и центрове за вербализирането имаме както и в едното, така и в другото полукълбо. И това ни дава възможност, например, когато видим една картина и на нея има един мъж, който шофира и предотвратява някакъв пътен инцидент. Да. Ние така да можем да го опишем това нещо, че да напишем книга. Това е на биологично ниво. Да. На емоционално ниво, разбира се, че ние всички сме емоционални същества, и мъжете, и жените. И емоциите ни занимават. Занимават човечеството от много дълго време. Дори Дарвин през 19 век се е занимавал с емоциите. След това други научни изследователи продължават да пишат трудове относно емоциите и любопитстват как ние хората какъв е начинът, по който ние изразяваме собствените си емоции, и също така каква е природата на самите емоции. Това е на емоционално ниво, и те са много очарователни, тези разлики в действителност, днешно време се правят също изследвания. Ето, например, през 2016 година има едно проведено изследване, което е на територията на 5 страни. Германия, Франция, Англия, Америка и Китай. И се установява, че жените се усмихваме много повече от мъжете. Също така се установява, че ние можем да изразяваме чрез лицевата си експресия много по-видно емоции, близки до тъгата. Докато мъжете, например, могат да изразяват по-отявлено емоции, които са свързани с гнева. Виждате, че изследването е концентрирано върху лицевата експресия. То далеч не засяга вътрешното преживяване. А тук е ключовото. Защото в крайна сметка, независимо, че няма на пръв поглед някаква лицева експресия, това не означава, че ние във вътрешния си свят не преживяваме съответната емоция. Давам пример с един много популярен и известен за всички ни филм «Хубава жена». Да. Предполагам си спомняте как героя на Ричард Гир прави подарък на героинята, която е Джулия Робъртс, на героинята на Джулия Робъртс. И тогава всички ние зрителите виждаме как тя се радва. И това е ясно за нас. В същото време обаче, въпреки че героят не се радва така, както не подскача и не, точно така, героинята проявява радостта си. Ние някак с вас, Милена, също бихме били убедени, че той е щастлив и то не по-малко щастлив от нея. Така че не само в филмите, и в живота, се случва именно така. Акцента, който искам да поставя, е свързан с това, че действителност много могат да ни занимават тези различия, и те има много предимства в това, че сме различни. Да. И много достоинства. Обаче, в един момент, когато говорим за хранителни разстройства, тук вече идва риска. Ще ви кажа веднага защо. Защото все още е така, че хранителните разстройства се феминизират. Счита се, че много повече жени... А не е ли така? Много повече жени са уязвими и са по-податливи на подобни изкушения и крайности. Категорично сте права, така е. В действителност, но като че ли ние изпадваме в една крайност, в която си мислим, че те са изцяло присъщи на жените. В действителност в световен план статистиката показва, че 10% от заболелите са именно мъже. Но не трябва да го пренебрегваме, защото това може да направи така, че едно хранително разстройство при мъжа да бъде диагностицирано много по-късно и да бъде несвоевременно. И също така може да доведе до това, че ние да неглижираме хранителното разстройство и начин, по който то протича при мъжа. И трябва да се знае, че хранителното разстройство е преди всичко разстройство на емоциите, разстройство на психиката. Добре, а как то всъщност има граница между това дали си се вманиачил в нещо и дали тази мания е преминала в заболяване? Преди да минем границата в нашия разговор, как се разбира дали си фиксиран? И отстрани съответно, как можем да преценим и за най-близък, че
по-скоро има някакъв проблем изпаднал в крайност, преди да ми отговорите 0889-48-03 и 0889-48-05 са телефоните, уважаеми зрители, на които можете да се включите в нашата дискусия по темата. Ние ли сме? Как? Ние сме. Как да разберем? За себе си или за близък? Някак става така, че в 21 век може би няма да сгрешим, ако кажем, че хранителните разстройства действително са като чумата. И това е така, защото сякаш живеем в едно време на перфектно пропорционалното тяло и на недохранената душа. И също така, добре е да отбележа, че що се отнася до факторите, които довеждат до появата на едно хранително разстройство, те са идентични както при мъжете, така и при жените. Сега много ясно ще се опитам да спомена някои от основните фактори, които водят до хранително разстройство и как става така, че мъжете разпознават храната като един механизъм за справяне с трудните емоции. Разбира се, това е един неконструктивен механизъм, защото той е болестотворен. Един от основните фактори е свързан с нехаресването на тялото, дори изпитването на омраза към собственото тяло. Това е характерно много за юношеството, това отношение. По време на юношеството също така проблемното хранене може да стане начин на живот. Тогава в стремежа си момчето да има перфектната фигура, то започва да извайва болестта. И това се проявява последния начин. Може да бъде с прекомерни тренировки, може да бъде свързано с това, че той има рестриктивен режим на хранене, може да бъде свързано с това, че той използва най-различни... Точно химия. Така. Да, абсолютно е така. Добавки, химия. И тук ще спомена, че основната разлика между здравословното поведение и това, което води до болестта, е загубената мярка, загубената граница. Давам пример, с който олицетворява това, за което сега си говорим. Именно едно заболяване, което е хранително разстройство, но е рядко чувано. Не е така комерциално и не се тиражира така в медийното пространство. Това е анорексия атлетика. Едно заболяване, което е присъщо на мъжете, става така, че мъжа тренира постоянно. И независимо как ние с вас, Милена, го виждаме, той вижда себе си във всеки един от случаите. Слаб и недостатъчно мускулест. Както жени във всеки един от случаите се виждат дебели, недостатъчно гладки, нали, с доста целулит. Точно често така. Го виждаме по-ярко, отколкото в действителност съществува. Точно така. Това е тази изкривена представа за собственото тяло. Какво става? Този мъж може да направи така, че той прави, не може да направи. Болестта го кара да прави. Може да тренира докато не може повече. Изнемощее. Точно така, докато изнемогне. Изнемогне. И в същото време може да си направи, да се нарани, да получи някаква контузия и пак да продължи да го прави това. Издевателство над собствените ни способности. От вашата практика, имате ли наблюдения, че се увеличават мъжете с такава крайна потребност да изглеждат добре и необективна самооценка? Това е най-обективното, за което можем да говорим, тъй като е нещо, което аз срещам. Да. Всеки един от трима мъже има някаква форма на хранително разстройство или е в риск от такова. Това не е ли много? Това е много. На фона на преди години... И защо станаха такива суетни, пълни? Тъй като факторите са действително много. И ето, нека споменем и един много съществен фактор, който е свързан с отношенията в семейството. Защото когато си говорим за храненето и връзката на храненето с емоциите, това непременно ни отвежда към връзката с майката. И ще кажа много кратко, че когато детето е кърмаче,
то е абсолютно безпомощно. Зависи изцяло от собствената си майка. И когато майката по една или друга причина е неспособна да разпознава неговите нужди, или пък реагира спрямо детето си на база на своите собствени нужди, тогава би могло да стане така, че това дете, което днес е бебе, в един следващ момент, когато то вече е възрастен, да започне една борба с един вътре психичен родител, защото всеки един от нас има такъв вътре психичен родител, именно през храната, за да може то да се опита да отстои и да заяви собствените си нужди, които някъде в детството може би са били пренебрегнати. Действително, причините са много дълбоки. И тук трябва да включа и това, че наблюдавам и в моята лична практика много често, че мъжете, които страдат от хранителни разстройства, те като че ли имат едни родители, които са много взискателни, много изискващи родители. Такива родители, които имат очакванията мъжа да припознае техните мечти като свои собствени. И много често става така, че родителите им се иска момчето да поеме семейния бизнес. Обаче момчето много обича да рисува и го прави добре. И всъщност вместо бизнесмен, те си имат художник вкъщи. И също така става, че немалко бащи, които така някак си виждат в лицето на своя син юнак, такъв, който може едва ли не да бъде като този главен герой от мисията е невъзможна mm-hmm. и образно казано да спаси света. Обаче това момчето да иска да готви и да бъде готвач. Така че един от много важните уроци, които можем да завещаем на децата, е да разпознават емоциите, да могат да минават през тях, да обичат себе си. Добре. Обаче всички тези неща, които вие разказахте за взаимоотношенията родител-дете, не са ли били валидни и в миналото? Mm-hmm. Когато не са се проявявали през храненето мъжките комплекси, най-общо казано и грубо, така да го наречем. Стигаме до модерното. И то е неизбежно да стигнем до модерното. И красотата не е ли женски приоритет? Защо стана и мъжки? Стана и мъжки, така е. Ето, че един от много съществените фактори са моделите за красота. Това е така, тъй като ни се налага всячески. По медиите, вестници и така нататък да не изброявам, искаме или не, ние чуваме за това, ние знаем за това, биваме повлиявани. И това става още от крехка възраст, когато едно момче, например, търси себе си, още не е наясно за своята идентичност, няма представа кой е. И е много, много опасно да бъде така. И всъщност посланията, които чуваме, те са по-скоро от рода, ако не си нацепен, си лузър. Да. Ако нямаш мускули, нямаш гадже. И така нататък. И сякаш все повече се утвърждава идеята за това, че ние посрещаме подрехите и изпращаме по бездрехи. И като че ли стана демоде да говорим за душата, да говорим за емоциите, и в същото време обаче имаме една удивителна способност да извайваме и да оформяме добре сложени болести, като анорексия, орторексия, булимия и така нататък. Как може да разбере, че е минал границата на здравословния живот, здравословното хранене и грижата за външния си вид? Много осъзнаване се иска. И една способност за самонаблюдение и себерефлексия. Истината обаче е, че това не винаги е възможно. Особено когато се попадне в капана на една такава болест. Така че всичко това, което е прекалено, всичко това, което е свързано с издевателството на тялото, защото ако има нещо, което обединява всички хранителни разстройства и е в тяхното ядро, е именно една тенденция човек да издевателства на себе си, да се мрази, да се самообвинява, да се изтезава. И така че ако това е налично, хубаво е човек да се замисли къде точно на пътя е и дали не е добра идея да потърси специалист. Защото хубаво е хората да знаят, че да, дълбок е проблема. Действително е така и не можем да им кажем друго, защото това е реалността. Но ако те
намерят помощ своевременно и се свържат с специалист, всъщност те си осигуряват една добра възможност ефективно и бързо отново да се свържат с живота, който да им носи радост, удовлетворение, наслада. И с нормален ритъм. С нормален ритъм. Обаче аз пак не разбрах как можем да се засечем, че нещо не е наред. Например, тренираме всеки ден. Всяка хапка ни е под кантари, под час. Не излизаме по никакъв начин от режима, който сме си поставили. Или пък, не знам, трябва да припаднем, за да разберем, че наистина сме минали граница. При различните хора всъщност това се случва по различен начин. Някои хора в действителност може и да припаднат и да има опасност да загубят живота си, за да си дадат сметка, че те всъщност имат нужда от помощ. В нашата работа и въобще, що се отнася до лечението, много важно е човека да има осъзнаването, че се нуждае от помощ. Тоест, нямаме ли налично осъзнаването, че има такава потребност? Нито аз, нито който идея е друг специалист, би могъл да помогне в това. Да, но те са много видни. Това, което вие, Милена, изборихте абсолютно вярно, то може да бъде свързано и с това, че човека в действителност се гледа в огледалото, следи, яде всичко под час, има една строгост, една неизбежност, една задължителност, самокритичност. Чувствата като вина, срам са много активни. Може да стане така, че този човек да спре да има приятели. Може да стане така, че той да се отдалечи от социалния кръг, по какъвто идея начин, да не иска да общува, да се затвори. И храната да стане единствения център на живота. Защото тя е разпозната като един механизъм за справяне. Постигат ли някога целта си тези хора, за които говорим? Удовлетворяват ли в даден момент нуждата си, какво искат да видят в огледалото? Това е така, аз се усмихвам не защото има нещо забавно или пък смешно, а се усмихвам, защото се сетих за Сизиф и Сизифовите мъки, как той бута нагоре и после надолу и после пак трябва да бута. Още това е една непрестанна мъка. Едно неспирно страдание. Така че по-скоро аз би го определила като едни сизифови мъки, което означава, че е непостижимо. Най-лошите последствия от такъв тип поведение кои са? Ако не вземем мерки. Най-лошите, разбира се, са смъртта. Доколкото края на живота. И такива случаи има както при мъжете, така и при жените. Най-голяма е смъртността тогава, когато говорим за анорексията. Там действително и чисто статистически и това, което от мои опити, нещата, които аз съм се сблъсквала, там е опасността е най-голяма. Много благодаря за това гостуване. Моля. Уважаеми зрители, следват новините и веднага след това социална мрежа продължава с темата за фалшивите телкове и реформата, която предстои в системата. Останете с нас!